Здравейте! В днешното видео ще правим картички по случай Рождество Христово. В случая съм избрала да направим 3 картички и по-специално с изкачащ текст. Така че, ако ви е интересно, продължете да гледате. А ако искате да ме подкрепите, можете да се абонирате за канала ми, като натиснете камбанката, за да получавате и всички известия, когато кача ново видео. Също можете да ме подкрепите, като харесате видеото и като напишете коментар отдолу какво да бъде следващото видео, или да напишете дали това видео ви е харесало. Ще ви трябват бял, червен и черен картон, химикали за украса, ножица, моливи, лепенки за украса, лепило и гумичка. Взимаме черният лист и го пригъваме по този начин. Понеже забравих линия, за да чертаем, ще ползвам лепенките. Ще чертаем рамка. След като вече сме начертали рамката, започваме да рисуваме с някакъв тъмен цвят. Аз избрах това тъмно синьо. Като постепенно преминаваме и към светлия цвят, който в случая е бялото. Реших, че бялото малко ще почака, затова взех жълтото. И същевременно започнах да оформям лъчите около къщата. Пак се върнах към бялото, но после осъзнах, че първо трябва да го отцветя с жълто и после да го мина с бяло. И тук общо взето наблягаме на жълтото, защото реално, ако се замислим, това е светлина, а тя е топла. А жълтото е топъл цвят, така че всичко се връзва. Започвам да преливам и жълтото с оранжево. И ето, че вече му дойде времето и на бялото. А тук решавам да правя още лъчи. Преминаваме и към виолетовите облаци. Като няма да ги оставим само виолетови, а им добавяме и син цвят. Добавям светлината и в долната част, както е и на картинката. Решавам да очертая всичко с белия молив, за да може да се открои. А тук с блестящ химикал слагам блясъци там, където има светлина.
Идва ред и на втората картичка, за която ще ни трябва един бял лист и червен картон. Прегъваме белият лист по този начин, а червения го изрязваме, за да стане една идея по-малък и го залепяме върху белия от вътрешната му страна. Идва ред и на рамката и при тази картичка, обаче тук използваме розов цвят. Понеже сме на бял лист, започваме да рисуваме с най-светлите тонове, без да натискаме и преминаваме постепенно към по-тъмните. Докато при миналата картичка рисувах къщичката, в която се е родил Исус, сега изобразявам кошчето, в което е бил положен Той. Ето е вече и почти готовата картичка. Липсва само да напиша текст. А ето я и вече с завършената корица. Преминаваме към третата картичка, за която също ще използваме черен картон. Тя също ще бъде с къщичката, в която се е родил Исус, но ще бъде изобразена в синята гама. Ето ги и трите картички са завършени вече корици. Преминаваме към вътрешността на картичките. Ще ни трябват ножица, блестящ сив химикал, бял маркер и лепило. Изрязваме си и надписваме 3 червени картончета. Изрязваме си такива 3 по-дебели лентички. Мисля, че тук няма какво да обяснявам, вие сами виждате какво се случва. И сега залепям тази лента за гърба на текста. Сега следва да го нагласим така, че да може реално да се затваря. И ето, че вече може да се затваря и отваря. Това го повтаряме и при другите картички. Ето ги вече и трите са готови с изкачащ текст. Но това не е всичко, сега трябва да ги украсим.